Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си създадете профил в YouTube и как да качвате клипчета по-дълги от 15 минути. Много е просто. Първо си създавате профил в Google, след което го потвърждавате от имейла си, в случая аз съм на АБВ, след което като създадете профил и потвърдите профил в Google, отивате в YouTube, логвате се с вашия профил от Google и кликате качване. След като кликнете качване, идвате на следната страница, кликате отдолу увеличете лимита си, след което потвърждаване на профила, България, изпращане на текстово съобщение с код за потвърждение и пишете телефонният си номер, давате изпращане, получавате номерче на телефона като SMS, пишете го на следната страница, давате потвърждаване и профилът ви е потвърден. След което можете да качвате по-дълги клипове от 15 минути. Благодаря ви, лек ден!